здравейте, ние сме полиция. Той ми завързва крилата и сега не мога. Аз съм да ги махнал. Е така, е тук бе. Не можеш да ми махаш крилата. Сега ти ми ги завързваш крилата. Не. Не, завързваш ми ги добре. Айде, смухни. Не виж, че си пред полицай. Вие кокошки сте много луди. И сега не мога да летам с крила. Стой! Чакай! Това не може да се закупи. Я да видим как ти... Нали сме и махнали клилата? Не, сега ми ги завързваш. Не, Ради, нали сме махнали клилата? Не, завързваш ми ги. Аз с тях не стоя. Махнахме ти крилата, бе. Едното ти летиш на криво, едното ти е много криво. Едното ти е много тежко, бе. Как скочинахте толкова много на високо? Така. Що е Имаме джетове. Ще убийства? Уби човек. Той е с дракон. Ето става, чакай. Отвори пак уста. Ето остава би дракона. Вижда си едно нещо. Чакай, трябва да се избърса костите от устата. Стой, ти че? Паяк! Къде е? Нема никъде паяк. Ето го! Арестуван си. Не, той. А тя? То с паяк нема ли име, бе? Разплана си. Не, от тука. Оу, то падна. Бара, ти бягай! Отивам да я хвана. И ние сме полиция, дами и господа. Носи бърз. Скелета. А не в килията. Да. Чакайте. Аз ще я заключа. Чакайте. Затвор 10 години. СДБ. Ти не можеш, ние сме ти махнали от тровата. Не, огъня сте ми махнали. Епа, се едно ми. Синия огън. Се едно ми е. Да, синия огън. Аз съм още бяс. Отваряй уста. Затваряй. Тя спали нещо. Къде? Омага. Това е... Омага, тя си сплю с любиците. То спък. Защо? Аз съм още бяс. Не си. Аз съм човек, иначе се... Чакайте. Полицай, какво мислите за този тъп дракон тук? Не, аз съм човек и се превръщам в дракон. Добре, какво мислите за този човек? Той беше преди измахнал от тук. Се измъкна от тук. И аз почнах да го гона и фанал го. И той почна да ми бега с белезниците го. С това. И го заведохте тук. Да. Тихо. Какво ще кажете в защита, господин човек дракон? Че... Това... Не знам нищичко. Да, значи сте арестувани. Аз имам белезници. Ставай, арестувана си. Ставай. Чакайте се. И здравейте. 0-0 ще се едно резултата. Реал Мадрид е този... ето този тук. Тъпият ССК е тук. Чакайте. Ето тук. И сега
Да видим как ще започне. Едно! Майко! Един гол! Беше гол и... Втори гол, трети гол, четвърти, пети, шести, седми и те печелят. 7-0. Браво! Сега ще продължим с полицията. Аре! Да не излезат другите запланици. На тук. Чакай! Превърни се в човек. Аз съм си човек. На, бяга! Тя бяга! Хваня! Тос пък. Не е ясен. Виж кое е лошо. Чакай да го покажем. Тази рана тук. Чакайте.